Рус. Рус? И какво има в Рус? Баба умира от рак. Не бе, сериозно те питам. Накъде си? По принцип не качвам стопачи. Ако не беше такъв случай, изобщо нямаше да взема. Аз самия имах брат, който загина като войник. Това поне се утешил като герой. Ти какво си му говорил, а? Казах му за брат ти. Какъв брат? Какъв брат? То дето го убиха в Ирак. Какъв Ирак, бе, момиче? Ти можеш ли веднъж да кажеш истината, а? Ти можеш един път да не излъжеш.